това ново огнище вече малко променя епизодичната обстановка в страната като цяло. Това, че заболяването се появява в малко необичайно време, явно вирусът по някакъв друг начин вече навлиза в свиния комплексите, което така води, което би трябвало да си направим изводи и да подобриме нещата в посока на защита от вируса, както през лятото, така и в зимата и във всички периоди. За сега все още средата не е чисто от страна на вируса. Това ново огнище и това, което се случи в Русенски регион, би трябвало да покаже на останалите собственици на животновни обекти, които не са в нашия регион, в които все още не са засегнати, но апеламе да си подобрят също биосигурността, тъй като вече трябва ситуацията, вижда, че нямаме спасение от този вирус и неговото развитие е много разностранно.